Кой е тази розичка? Някоя дама? За Еления, моята приятелка. Ето такива мъже трябва да има като тебе, дето да носят рози. Една жена трябва да бъде ценена, независимо от състоянието, нейното и какво чувства тя в момента. Това е много сладичко. Имаме предизвикателство от GiftTube за теб, което е следното. В някой от тези 3 тубуса има преживяване и ти трябва да избереш един от тях и да отвориш и да видиш дали вътре реално има награда или не. Готов ли си? Готов съм. Добре, избери един. Заповядай. Даже можеш сам да го отвориш и да провериш дали вътре има нещо. Има ваучер. Търсене на съкровище за 2 на София, ваучер за подарък. Харесва ли ти? Да, уникално. Мисля, че със сигурност ще зарадваш своята половинка с това. Убеден съм. Ето вече имаш и нещо друго още заедно с розичката. Да, благодаря за